Кандидатите за народни представители от 17-ти многомандатен избирателен район Пловдив област продължават да се срещат с хората из общините из областта, за да чуят техните проблеми и да заявят своята готовност да променят към по-добро ситуацията в страната. На 26 април отборът на Здравко Димитров, водач на листата на политическа партия ГЕРБ Пловдив област, с който той ще се бори за изборна победа на 12 май, посети община Садово. На сцена в центъра на града, за да бъдат официално представени от председателя на предизборния щаб и кандидат за народен представител Анести Тимчев, се качиха кандидатите за народни представители. ГЕРБ е силна политическа партия. ГЕРБ е силна политическа сила. ГЕРБ е партията, която се обявява за едно различно, ново бъдеще на България и на хората, които живеят тук. Както виждате, аз съм на 25 години и на 12 май ще подкрепя ГЕРБ с номер 15. За да може всички млади хора да имат бъдеще в България и да се развиваме. Аз ще призная пред вас, че съм изключително горд да бъда в един екип с тези хора, които са зад мен. Щастлив съм, защото това са достойни хора. Интелигентни, истински. Те заслужават да ги подкрепим, да бъдем заедно на 12 май и да гласуваме с номер 15. Последен на сцената пристъпи водачът на листата и областен координатор на политическа партия ГЕРБ Пловдив област Здравко Димитров. Ние не обещаваме, ние гарантираме. Не обещаваме 1000 лева пенсии, 2000 лева заплати. Ние гарантираме, че ще създадем нови работни места, бизнес. Имайте доверие на хората зад мене, имайте доверие на мене и на 12 гласувайте с бюлетина номер 15. Партиите не са толкова важни. Ние като народ не се ли обединим, не бъдем заедно, като народ, като българи, няма да успеем. След представенето на листата на площада зазвуча музиката на Николай Славеев и Канарите. Купуването и продаването на гласове е престъпление.